Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Николай Маринов пита дали е възможно да видим в един отбор Макс Верстапен и Шарл Люклер и този отбор да бъде Red Bull. Наистина темата с бъдещето на Шарл Люклер е една от централните през това лято във Формула 1, защото отношенията между Шарл и Ферари видимо не са добри. И от друга страна, въпреки факта, че Шарл има договор до края на следващия сезон, на следващата година, спекулациите за това, че този договор вероятно ще бъде прекратен по-рано, са много силни по няколко причини. От една страна, договорите в Формула 1 никога не са нещо абсолютно стриктно спазвано. От друга страна, интереса към Шарл Люклер е много голям и от страна на Red Bull и от страна на Mercedes. Често казано, обаче аз не виждам как точно ще се случи събирането на Макс Верстапен и Шарл Люклер в един отбор, този отбор да бъде Red Bull. По-скоро Шарл Люклер може да бъде част от екипа на Мерцедес в случай, че Луис Хамилтън прекрати своята кариера. При Хамилтън и Мерцедес също има толкова месеци вече така отлагане на евентуалното удължаване на неговия контракт, който е реално до края на тази година. Така че, ако там няма сключено споразумение, поне до момента, в който записваме този клип, няма такава информация и мястото остане свободно, тогава аз съм сигурен, че Шарл вероятно ще премине в Мерцедес, независимо от това, че има долу с Ферари, винаги ще се намери начин, по който той да бъде прекратен. Има страшно много клаузи във всеки един контракт. Обикновено договорите са изключително подробни, сложни, на 60-ти страници и така нататък. И мисля си, че менеджмента на Шарл Люклер в някаква степен може би вече гледа в тази посока. Сега, от друга страна, има много спекулации за това, че Шарл беше един от така инициаторите или по-скоро хората, които стоят около него за изваждането на биното, поставянето на Васьор на чело на Ферари. Би трябвало Васьор да се опита по някакъв начин, пак така с топлите отношения, които те имат, да го задържи, но дали това ще се случи, предстои да видим. От трета страна е все по-ясно, че Red Bull се опитват по един или по друг начин да ангажират примерно Ландо Норис като съотборник на Макс Верстапен в следващите години, независимо от факта, че и Серхио Перес има договори за следващата година, така че по-скоро някакви такива размествания, за които пишем и в списанието в последния брой, можем да видим. Честно казано, наистина не виждам как ще се случи Макс Верстапен и Шарл да бъдат в един отбор. Всичко е възможно, разбира се, във Формула 1, но чак такава комбинация ми се струва по-нереалистична. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.